Бях спал вчера, бях ял вчера, днес е трудно, но утре ще е вчера. Обичайте България, обичайте дедите си, не само курвите и парите си. Бъди благородник, а не в джам, тревоугодник. Много съм грешил, чувствам се като пръцал, ряд какао, но утре ще съм го преодолял. И майката съм ви ебал, някой ще каже, че съм лек. Говори ми на старо български, че от фрески яме става мек. Какво стана, не останах къпо, все пак в паркинга на мола в колата. И вземе да ядем шкембено, всичко се пренесе на бойното поле. Вика ми такова, не си взимал, а майка ме пита от кога не вечерял. Писна ми от крадливи политици, писна ми от малолетни жени с силиконови цици. Деградацията толкова голяма, дори е повче. В интернет от спамата за Бога, виж децата приса от над човек лайната. Къде живеем, какво ядем, го виждаме когато се изсерем. Диария в ума, диария в сърцата, героите ни гледат безпомощно от небесата. Не отново да чуваме словата: българю, за тебе те умряха. Една бе ти достойна зарад тях, и те за теб достойни, майко, бяха. И твоето име само кът ме вяха.